Okay, let's go. Когато дойдете в AutoKings, след като установим проблемите по вашия автомобил, правим видео, в което ви показваме нагледно всички проблеми, свързани с вашия автомобил, след което изготвяме оферта с ясна цена и краен срок на изпълнение. След като изгледаме видеото, правим оферта по него, която е разделена на отделните компоненти, така че да може клиента да се избере дали да правим цялостен ремонт или поетапно. Постоянно поддържаме комуникация с клиента, като той взима всички крайни решения. В момента имаме промоция за цялостна диагностика на автомобил само за 40 евро.